Така вече си сам, сине. Баща ти цял живот. Тази вечер да бъдеш с мен. Изчезвай. Кажи, че не обичаш. Кажи, че не обичаш. Кажи, че не обичаш. Добре де. Друг път да не съм те видял повече тук. Няма ли да ме целунеш? Не. Аз някой ден, рано или късно, ще се оженя за теб. Сега живей. Може да се обличаш малко по-свестно. Що бе? Кво не ти харесва? Кво не ми харесва? Я виж пешето как се изступа. Толкова ли е сложно да си купиш такова яки? Такова? Пеше! Ела за малко. Айде.
Такъв. Свали шашлика. Ама защо? Утре ще дам парите за него. Още ли не си го свалил? Я. Ски, как го дуя. Хубаво якенце беше. Райска работа. Ела, врато. Но защо все пак го запали? Ще ти разправя. И друг път никога не ме занимава с такива изкуствени буклуци. Даже и да са вносни. Ясно ли? Хайде. Обърни се. Защо? Обърни се. Обърни се. Добре. Още не съм бил в милицията да си получа паспорт. Как може да направя всичко това с теб? Защо? Сега как ще подпишем гражданското? Какво се смееш? Сигурно съм яла нещо смешно. Затова. А на тебе ти е смешно, не? Ще видиш като си взема паспорта. Обичам те. Луда съм по теб. А откак запали онова яки, просто безумно те обичам. Ромео! At what o'clock tomorrow shall I send to thee? At the hour of 9. I will not fail. Oh, 'tis 20 years till then. Romeo! I forgot why I did call thee back. Take me stand here till I remember it. I shall forget to have thee still stand there remembering how I love thy company. And
And I still stay to have thee still forget. Forgetting any other home but this. И ние сме като тях. Пречат ни обстоятелствата. Ромео и Джулиета. Ромео и Джулиета от Панишор. Това са глупости. Защо да са глупости? Това е живота. Това е кино. Тия двамата така да се обичат. Имаше нещо така. Значи 2 години. Няма как. Навъртай се около майка ми. Тя не ме обича. Знай се, това е бъдещата ми жена. Обичай я. Моля те, да обичаш.
Това момиче не е за тебе, сини. Ама че си глупава ти, папке. Той е мой. И винаги ще бъде мой. А аз от тази вечер ще остана тук и ще го чакам. Искам да ме целунеш пред майка си. Целуни ме. Искам да й докажа коя съм и коя в края на краищата ще бъда. Закопчай се. Закопчай се! Добре, нека да остане. На две токовиш и ние сме се преместили в нов блок. Аз това нещо и за цяла седмица не мога да го изям. Яш, че ти си ми едничък, сине. Ау, щях да забравя. Оплела съм ти нов пуловер. Стани да те видя. Я? Харесва ли ти? Много е хубав. Я ръкава. Много е хубав. Благодаря. Добре. Аз до вечера може и да закъснея. Не ме чакай. Къде е Жан? Отде да знам. Аз съм само хозяин. Казвай. По това време виж барчето на Балкан. Ела, ако обича за малко. Какво искаш, бе, педрас? Трябва да си оправя по някакъв начин лицето. След 2 дни започвам работа, като секретарка. Никъде няма да започваш работа. Лъжиш се. Това място съм го дебнала цяла година. Кога ще се оженим? Когато си уреда положението.
А любовта ни? Любовта няма нищо общо с това. Мога ли да те помоля нещо? Да. Да отидеш да провериш какво става с гарсониерата ми в младост. Добре. Е? Добре дошъл на Софийска територия. Не се притеснявай, младеж. Когато вали ни асфалта, живите сме така. Та отдавна не вали. Ами, само така ти се струва. Вие кой точно бяхте? Иван, по прякор Кондор. Ами сяда, Иване. И защо точно искаш да те премести? Защото ония бригадира не ми е симпатичен. Абе, аз съм дошъл тук да работя, не да си клатя краката. И сега ще ми кажеш, че асфалтаджиите са се заврели в стаичката си и играят покер. Така ли? Не съм казал такова нещо. Ха, добре, добре. Но всички бригади са в пълен състав. Болни няма. В отпуск никой не е излизал. В момента просто няма никаква възможност. А ние тарикати, аз рано или късно ще ги изгоня. Но сега сме закъсали с покрива на цеха и се налага да ги търпя. Ясно ли ти? Не ми е много ясно. Другари Гюров, търсят ви на другия телефон от обединението. Кухнята. Донеси ми вазата. Не там, тук. Добре ли? Слушай ме внимателно, младеж. Седнах на твоята маса, за да ти кажа, че ние бачкаме за мангизи. А и ти си дошъл за мангизи, нали така? Така. И ако си траеш, аз твоя бригадир го гарантирам, че ще те напълня гушката. Да, ама ти не си ми симпатичен. Какво искаш да кажеш, бе, пикльо? Искам да кажа, че ако не се уметеш моментално от масата, ще пребия. Чакай, бе, младеж. Изчезвай. Добре ли? Добре. Плати си водките. Добре ли? Иване, имам една молба. Да? Не трябва да оставяш да спиш тук. Моля? Само така може да се обичаме истински. Ти да си имаш своя живот, аз мой. Би ли ми обяснила какво точно искаш от мен? Нищо. Абсолютно нищо. За сега. У
Откъде ги имаш всички тия? Рокли, връзки, мангизи? Това си е лично моя работа. Освен това бързам, Иван. Някой да ти е казал, че така далеч не се стига? Закопчай ми копчето. Ти какво искаш? Да стоя в оная събратина при майка ти. И да нямам стотинки да си купя цигари. Мерси. Или може би ти ще ме храниш? Ти нямаш пари за едно малко уиски. А, и освен това не работиш. Ще започна. За 150 лева. Само обувките не можеш да ми купиш. Това ли е основното в живота? Връзки, пари, кореком. Слушай, да се разберем веднъж завинаги. Аз може още да те обичам, но това не означава нищо. Абсолютно нищо! Няма да ти позволя да определяш как да живея. Ще правя каквото си поискам, както си поискам и с когото си поискам. Ясно ли ти е? Обичам те! Идиот. Ванка, ти си кръгла идиот. Си бе! О, Жоре! Здрасти! От кога не сме се виждали, а? Кажи ли, че от казармата. Това посока си? Никак. Айде тогава, тръгвай с мене. Абе, растат хората. Обаче и аз съм добре, не се оплаквам. Пада по някой друг лев. Обаче, спомниш ли си го на копеле Симо? Е, едно време му викахме лорда. Сега е бармен на златните пясъци. Оня ден возих един клиент до там и го видях случайно. Падна ми шапката, братче. Коли, жени. Е, изобщо, какво да ти разправим? Е, това е номера. Или Балкан Турист, или ако не става там, при нас, такситата. Жоре, имаш ли да ми дадеш? Дестина лева. Е, как? Готово, бе, кондоре? Ето ти 20. Черпи се за мое здраве. Ай, че мен работа ме чака. И да се обадиш, ей. Ще ги върна. При първа. И аз стига си се занасил. Не се излагай, бе. И да се наканиш да се обадиш, обади се в гаража. Там всички ме познават. Айде, чао. Чао. Какво искаш? Имам гости. Добър вечер.
Извинявай. Повече няма да ти досаждам. Между нас всичко свърши. С Богом. Чакай, моля те, спри! Никой, който да може да ми помогне. Искам да има. Искам да съм богата. Иначе няма смисъл в живота. А какво ще стане с нас? По-нататък. Като си уредя положението, като си стъпиш ти на краката, ще мисля. Ти просто не ме обичаш. Шана. Глупичо. Че аз ако не те обичах, още утре можех да се оженя. Например, за онзи архитект. През ден ме навива. Щял да се разведе и да се ожени за мен. Но аз не искам. Защото те обичам, разбрали? Тебе обичам. Ела, поседни малко при мене. Ще седна, Даш. Отдавна си ми симпатичен. Аз тая вечер ще умра. Аре се, глупости. Защо работиш в тая болница? Все някъде трябва да се работи. Искаш ли да ти купя нещо от павилиона? Съжаляваш ме, нали? Е. Ако случайно ми се размине днеска. Само ако ми се размине. Ай, стига глупостите. Ти откъде си? Това вече няма никакво значение. Най-добре е да си избиеш тия мисли от главата. Добре, добре. Щом толкова си загрижил за мене. Донеси до вечера малко водка. Добре. Това вече е друга работа. Имаше.
Молите! Молите! Остави ме! Остави ме! Остави ме! Остави ме! Иване! Успокой се! Успокой се! Успокой се! Иван! Успокой се! Така. Аз съм. Ела, ако обичаш да ми стъркаш гърба. Какво да ти стъркам? Гърба. Да ти стъркам гърба. Хайде да. Идвам. Къде изчезна толкова време? Ела де. Правил ли си любов във ванна? Не съм. И аз също. Чакай, чакай. Трябва да сменя туалетната чиния. Няма кой да ми я купи. Аз ще я купя. Трябва да е небесно синя. Имаш я? Освен това, някой трябва да ми поправи мелничката за кафе и да купи билет за самолет. Шефа заминава на някакво свещение. Има ми една важна среща. Дай пари. Останалото остави на мен. Наистина ли? Щом ти казвам? Добре. Това за туалетната чиния. А това за теб. Не мога да гледам как се притесняваш. Моля ти се, мога и сам да се оправям. Добре. Вземи ги назаем, като имаш да ми ги върнеш. Назаем може. Така. Добре тогава. Другата седмица ще проверя. Имате ли небесно-сини туалетни чинии? В момента нямаме.
Отдавна не сме получавали. Проверете през другата седмица. Нямаме, след един месец се убедете. Какво става? Няма. Няма за такива като теб. За такива румеовци като теб никъде нищо няма. Ясно ли ти? Е, толкова ли ти е нужен тоя небесно син буклук? Да. Ти си една жалка, комплексирана нещастница. А ти бе, ти какъв си? Майната ти. Аз поне имам достоинство. Достоинство. Достоинство има този, който е някой. А ти си никой. Абсолютно никой. Ясно ли ти? Гади ми се от тебе! Гади ми се от тебе! Не мога да те гледам! Гади ми се от тебе! Ето ти парите! Ето ти скапаните 100 лева! Не мога да те гледам! Гади ми се от тебе! Не мога да те гледам! Какво ще обичате? Едно слънце. Имаме само внос. Нищо. Яденето ти е истина. Да го притопля ли, Бранка? Не съм гладен. Не съм гладен. Майко, до сега не съм те молил за нищо. Но се налага. Он е твой първ братовчет. Още ли работи като шеф Балкан Турист? Не знам. Провери. И го питай, ако има възможност да ме назначи някъде бармен. Като бях малък, той много ме обичаше. Добре, сине.
Гутен так. Карай към Банишор. Ще ме кажеш, че си наши момче, братче. Откъде така? От Горбет. Добър вечер, сам ли си? Здрасти, Саше. Сам съм. Споведай. Благодаря. Какво желаеш? Както обикновено. И после заминах да се зобя. Несериозна работа. Няма да ги чакам. Тук съм. Здравей, Кондор. Здрасти. Мерси. Да. Здраве. Завим се с тези. Да? Няма да се напиеш. Виното е леко. Мой приятел обиди. Мога ли да поканя? Дамо. Заповедай. Трябва да поговорим. За какво? Дума за много пари. Това не ми го знаеш.
Колко са? 40 хиляди. Винаги си мислил само за това. Както и ти. Аз все още те обичам. Аз винаги ще те обичам. Но се чувствам безкрайно уморена. От всички и от всичко. Да, да. Наистина. Ти си глупак. Дори и да предположим, че не съм те обичала. Аз винаги съм те харесвала като мъж. Дори и тук. Тази отвратителна тупка. Какво общо имам аз с тия твои пари? С тези пари аз искам да те купя. И каква е цената от моя страна? Имаш ги моментално половината, когато сключиш граждански брак с мен. Простак. Ти цял живот си бил един простак. Нямах друг изход. Ще ми спреш надолу по стълбите. Помисли си добре. Значи реши да се прибираш към София. Да, бе, мръзна. Еми да, 10 години са това. Това сега махалата не може да я познаеш. Нови блокове, нови хора. Наскоро и на мен ми дадоха нов апартамент. Ожених се за една много свестна жена. Бе, то вече и на мене ми е време. Говорих с нашите в управлението. В момента хубаво място няма. Обещават нещо. Новия хотел, ама след 2-3 години. А в бранша като новобранец не ви се започва. Та затова, ако стане при вас, временно. Ясно. Лошото е, Кондоре, че при нас всичко е попълнено. Но аз вярвам, че се уреди. Просто трябва да се проверява. Те там са мои хора. И можеш да бъдеш почти сигурен, че до 1-2 месеца сигурно ще стане. А, ето е жената и детето. Значи разбрахме се. Добре. Ще ти се обаждам по телефона. Ако има нещо, знаеш ми това. Айде, чао. Чао. За какво плачеш? Тие твои сълзи ми напомнят бивш дъжд. Ние трябваше наистина да се оженим тогава. Но бяхме твърде бедни, за да си позволим този лукс. След това всичко се обърка. Ти замина за морето. А аз... Аз ти вярвах. Аз продължавах да те обичам. Ти започна да се държиш с мен като с курва. Идваше за няколко дни и си отиваш. И се оказа, че ти никога не си ме обичал. Никога.
Само аз и знам какво ми е било през тия 10 години. Някой ми беше казал, че се забъркал. Нещо с милицията. Глупости. Аз поставих условието си. Да или не? Престани с твоите тъпи условия! Аз не мога да продавам любовта си. Най-малкото пък на теб. На теб, когато обичам. Пък и да я продам, какво ще спечелиш ти от това? Да, да, права си. Да не говорим повече за това. Помниш ли, когато изчезна изведнъж от гарсониерът? Аз те търсих навсякъде. Обиколих цяла София. Ти постъпи под. Аз бях млада и глупа. А аз, за да ти отмъстя, си намерих приятел с Пежо. Защо не си си купил кола? Защото не съм се сетил. Всъщност, ти не си такъв голям любовник, за какъвто се мислиш. Аз имах един... Това няма значение. Ще ми купиш ли кола, ако наистина се ожениме? А? Това уиски не ми харесва. Аз пия Джонни Уок. Мила моя, аз пристигнах от морето тук, за да поставя едно единствено условие. Ако ти тук, в този бар, в тази нощ, не ми дадеш отговора си, билета за обратния самолет е вече в джоба ми. Ти си един... Но аз все пак те обичам. И ще се омъжа за теб още утре. Без да се докосна до парите ти. Да-да, без да се докосна. Саше? Моля? Бутилка. Джонни Уокър. Благодаря. Чудно красив е. Красив, ама не му е мястото на брачна церемония. Защо? Как защо? Водолей, знак на непостоянството. Суевери. Страхотен е, Жанче. Знам. Прилича на кинозвезда. Много ли те обича? Сигурно. Колежките ми от службата се интересуват дали много ме обичаш. Тя е моята съдба.
Това е всичко. Прибери си парите. Благодаря ти за удоволствието, което ми достави. Би ли ми почерпила едно малко уиски, докато си поръчам таксито за самолета? Е, тогава ще минем и без уиски. Ти никога не си ме обичал. Никога. Не мога. Не мога да живея без теб. Цял живот съм бягала от теб. Защото не мога да си представя живота без теб. Как ще ми го докажеш? Не се ли омъжи за теб? Все още не. Добре. Ще замина с теб. Тази нощ, за морето. Ще замина където кажеш. Тогава все още, може би, има някакъв шанс. Ви дам ключа от луксозния апартамент на 10-ти етаж. И още веднъж честит. Мерси. Както виждам, и ти си се научил добре да живееш. Може би. Заедно ли ще спим? Не. Той път ние с теб няма да спим. Ще се опитаме да наваксаме загубено. I know you want to stay. I know you've been around, but I show you around the town. I know they say you're
Това не е жена, а пропаст. Колко? Нищо, нищо. Съм да ти кажа, че си голяма кофе. Исках да се потопя в един мой спомен. Ега ти спомена. Черна дупка в космоса. Да се повозим. Сладката на спасителите. Да, запалим. Чувството, че си нереална. Наистина ли? Сега си като Жулиета. А аз съм едва ли не Ромео. Защо не се радваш? Че сме заедно, че се обичаме. Сигурна ли си? Ваня, ти си невменяем. Ти никога не можеш да бъдеш щастлив. Искам да се връщаме. Чуваш ли? Искам да се връщаме. Винаги ти се е изплъзвало най-главното. Много добре знаеш, че нашия брак за нас не означава нищо. Абсолютно нищо. Какво ще правим до вечер? Ще се опитам за последен път да заложа на рулетката. Искаш да имаш неприятности? Глупости. Всички ме познават. Освен това, нали караме меден месец? Всичко е твое. Знам. Но това не ме прави по-щастлива.
искаш и някога да бъдеш богата. Да. Какво е това там? Не знам, може би снимат някакъв филм. Сигурно е интересно. Искаш ли да погледам? Не, не. Аз се прибирам в хотела. О, ти какво правиш така? Гледам. Как създават илюзии. Глупости. От кога си тука? Няма значение. Изглеждаш много уморена тая вечер. Искаш ли да пинем нещо? Да се поразсеем? Може. Хайде. Ало? Ало? Жоро вкъщи ли е? Обажда се един негов съученик, Иван Кондор. А, нощна смена, да. Предайте му, че съм го търсил. Аз ще се обадя между другото пак. Той знае, става въпрос за работа при него. Такситата. Да, благодаря ви много. Да, извинявайте, че е толкова късно. Зачуваме. Здрасти, Кондоре. Здрасти. Здраво. Можеш да запалиш тия пари? А? Както на времето. Запали онова ярко. А? Ти си луда, нали? Не можеш, а Ромео. Знам. Искам да ме целунеш. Ела. Искаш да те целуна? Искам да ме целунеш. Както тогава там стайчката. Както тогава там стайчката. Да. Mm-hmm.
Ромео. Ти искаше да се подиграеш с мен. А подигра себе си. Защо ти трябваше да правиш всичко това? За какво ти беше нужно всичко това? Нима не виждаш, че аз те обичам. Обичаш ме, нали? Обичам те. Аз исках на всяка цена да те спечеля. Независимо от това по какъв начин. Любов моя. Може да ме сметне за луд, но това беше моята единствена мечта. Ако ти действително ме обичаш, аз съм длъжен да ти кажа истината сега. Когато поиска да ги изгоря тези нещастни пари, аз не мога повече да те лъжа. Хване. Всичко е крадено. Така си знае. Аз искам да живея с теб. Но трябва да започнем всичко отново. На чисто. Това е пълен абсурд. Нищо не може да върнем обратно. Нищо не може да върнем обратно, чуеш? Господи. Целият ми живот отиде по дяволите. Целият ми живот отиде по дяволите! А моя! Дори сега се опитваш да се подиграваш с мен. Аз ли ти се подигравам? Да. Аз ли ти се подигравам? Мразя те. Мразя те. Мразя ви. Всичките ви мразя. Мразя ви. Всичките ви мразя. Мразя ви. Всичките. Аз ли ти се подигравам? Аз ли ти се подигравам? Аз? Аз ли ти съсипах живота? Аз ли? Аз ли ти се подигравам? Аз ли ти съсипах живота? Аз ли ти съсипах живота? Аз ли? Не можем да започнем всичко от начало! Можем да започнем всичко от начало! Не можем! Можем! Жана? Жана? Ани? Да. Жана да е излизала от хотела? Тя си замина. Кога? Преди около половин час. Каза ли нещо да ми предадеш? Не, нищо.
Ами тя е в отпуска. Нали сте на сватбено пътешествие? Да си виждал Жанна случайно? Не. Не е идвала отдавна. Жанна! Да ето. Няма. Знаеш ли какво е болка, Жоре? Болката идва тогава, когато не можеш да забравиш. Разбираш ли, не можеш да забравиш самия себе си. Аз просто исках да проверя. Реших да си направя експеримент. Експеримент с нашата любов. Реших да проверя. Събрах пари. А накрая казах, че парите не са мои. И тя избяга. Разбираш ли? Предало ми е ясно. Абе така, като те слушам, крайно време да приключи тази история. Другия месец ще имаш чат при нас. И аз вече не знам с кого не съм говорил. Така че може да смяташ работата за сигурна. Вече е време да се прибирам в гаража. Ортака ме чака. Айде. Чао, Жоре. Вие сте Иван Петров Чунов, нали? Да. Гражданката Видова. Това са разписките, които Чунов е подписал на двама свои колеги. За взети от тях заеми. От единия на сума за 7000 лева. А от другия за 6000. А това е най-важното. Спестовната книжка на Чунов, в която преди няколко месеца той е внесъл сумата от 14 000 лева, получени от продажбата на наследственото му дворно място и къща. Като прибавим към тях и 7 000 лева, които цял живот са били внасени на негово име от наскоро починалата му майка, и като допълним и това, че Чунов също има някакви спестени пари, от цялата тая работа излиза, че въпросните 40 000 лева са негови собствени пари. Имате ли да кажете нещо по това? Освен това, ревизията, която беше извършена от финансовите органи, не установи никакви злоупотреби. А вие? Вие просто сте се оплашили тъкмо по тая причина сте отишли в милицията. Но не сте отишли, както твърдите, за негово собствено добро. А да застраховате самата себе си. За да не ви уличат и вас в съучастничество. Така ли е? Не знам. Хвана ме страх. Помисли си, че той... Той тия пари ги е... Не, не за това. Не беше за това. Макар че аз наистина го обичах. Но сега давате ли си сметка, че при това положение той на свой ред може да ви даде подсъд за клевета? Той няма да направи това. Той не може да направи това. Макар че аз постъпих подло. Аз не вярвах. Аз не вярвах. Аз не вярвах, че може да започнем всичко от начало. Без грешките. Без глупостите си. Аз продължавам да не вярвам в чудеса. Аз не вярвам в чудеса. Не вярвам. Страшно ми се иска. Разбирате ли? Аз съм виновен.
Аз съм виновен. Страшно съм гузен и се чувствам безкрайно виновен за онази нощ там на плажа. Държах се като простак. И... ти... може би... винаги съм те харесвал по друг начин. С тебе съм се чувствал добре. Било ми е приятно просто така, да седим и да си приказваме. Именно такава. Ти си моя тип, ако мога така да се изразя. Бе, да не знам. Винаги съм се чувствал самотен. И в моята работа. Ето, вчера, например, на премиерата. Той е фалш. А с тебе ми е приятно просто така. Човек понякога прави неща, за които не е допускал, че е способен. Нали? Чакай, какво правиш? Какво правиш? Иване, до кога? Писмене. До кога ще плащам аз? И кога най-после ще започнеш работа? Би ли ми обяснила какво точно искаш от мен? Нищо. Абсолютно нищо. Когато имаш пари за една малко уиски, тогава ще ме каниш. Сметката, моля. Саше. Да? Остай. Защото сега ти трябват. Къде живееш да ти ги... Ей, къде ти върна парите? Чуваш ли какво те питаме? Къде върна парите? Абе... Паровец скапан. Подаръци ще правиш. Паняк. Добро крушение, момчета. Жанна.